този човек, който седи тук, трябва да прави всичко, каквото му кажат. Събличи се веднага. Събличи. Добре. Какво правим сега? Какво да правим? Здравейте, приятели, в това видео ще видите как се снима реклама. Сега наблюдаваме как нашия невероятен звукар и монтажист Сава глади ризите на актьора вече. Като няма работа. Абе, ти не си в ден и нощ, бе? София ден и нощ там не играеш ли? Верно ли, бе? Представи сега предаването. Здравейте, приятели, от гледна точка. Сега ще ви покажем как се снима реклама. Така, виждате тук фонът. Той може да е черен си, бял, каквото си изберете. Здравейте, приятели, в студиото на VK Visuals или Weekend Pirates. И този човек, който седи тук, трябва да прави всичко, каквото му кажат. Събличи се веднага. Това ще бъде тъмнел на клипа, между другото. Как Жоре е гол. Добре. Свързахме се с господин Дан Хенри и той ни каза, че можем да снимаме реклама за него. Ние сме Weekend Pirates, така ни се казва YouTube канала. През събота и неделя, затова сме и Weekend Pirates, нали? Снимаме, монтираме, забавляваме се и го качваме в YouTube. Ами сега за начало имаме сложени една контралампа отзад и две лампи, които ще вкарват светлина на персонажа ни, в случай Жори. Идеята е такава, я го направим само. И сега двамата минават в синхрон. Почвам. Давайте. И създават отблясъци, където това създава една абстрактна картина в рекламата, която правим като цяло. Първо широк кадри на Жори, който е представител на часовника в момента, след което ще вкараме близки кадри на часовника. Пушак. О, да. Жори, ти можеш сега малко да се завъртиш в 3/4. Няма значение. На двете страни. Така. Така, Георги, по-близо може да влезеш една идея. Жори, може да завъртиш на другата страна леко. Сега поглеждаш пак часовника. Искам само да чуете колко е шумно това нещо. Само остави звука. Това си е печка, човек. Това представлява камерата, между другото, с която снимаме. Тя е толкова. Любо, я разкажи малко за камерата, така е просто. Това е червена камера. Всъщност е черна, просто пише червено. Много тъп. Да. Това е ексклюзив. Тъчскрин е това мониторче. Тук може да се, ето тук виждат се някакви неща. Тъчскрин. Така, с тези камери снимат филми, между другото, в Холивуд. Любо, с тази камера точно кои филми бяха снимали? С тази камера са снимани Първия Хобит и Amazing Spider-Man. Първия Хобит и Amazing... За тези знам. В смисъл, да, един куп филми снимам. Това е мозъка на камерата всъщност, печката. Да, това ми бяха умилил се. С пушик машина. Къде попаднах? Почвай. Така. Пускаме. Давай. Сега на дискотеката и си гледа часовника. Ако дискотеката беше така да разбереш. Добре, искам да направим сега. Само дръж ръката по този начин нагоре. Така, само искам една постоянна светлина на часовника, за да го видя. Камерата вече. Готови ли сме? Още един път същото. Така, един път нагоре и надолу. Сега влез малко по-навътре.
Добре, ща бе. Взимам лични кадри тук. Принципно да. Всичко снимай, да има, да се режи, да се кълца, да се прави, да се мана. Добре. Дайте, покажи се пред Тейва. Това е тази сопа. Здравейте, приятели, правя едно бързо включване. Забравихме да кажем, че всъщност ще ви покажем и рекламата, така че ето я и нея. И така, приятели, това беше снимането на рекламата, която направихме на Dan Henry. Благодарение на студиото, което ни беше предоставено от VK Visuals. Също така, днес снимахме с нашия много добър приятел, Жори Руменов, който се бави, за да стане тук по средата. Здравейте! Здрасти! Благодарение на Жори снимахме този клип. Благодарни сме му супер много. Може да споделите, да харесате и да коментирате, ако ви е харесал, както и да пратите на приятели. Той ни върши работа общо в момента. Благодаря ви и до скоро!